Топ 10 скандала около Костадин Костадинов, така нареченият Костя Копейкин. Варненският националист Костадин Костадинов създаде проекта Възраждане и изведе политическата си кариера на национално ниво. Веднага впечатли се с острия си език и с радикалните си идеи. Мнозина го сравниха с Волен Сидеров, но Костадинов бързо го надмина по скандални изказвания. Топ най-скандални изказвания. Силната антиваксърска кампания и непримиримото отхвърляне на зеления сертификат отвориха пътя на възраждане към голямата политика. Над 126 000 души вкараха партията в 47-то народно събрание. Заклех се! Привлечени от проруските идеи. Впрочем, заради защитата си на Путин той си спечели и прякор – Костя Копейкин. Без съмнение Костадинов се харесва на хората за това, че стои винаги въпреки с методите си, протести, сблъсъци, призиви, апели. Той се изказва и критикува на висок глас, без да подбира думи. Или ги подбира, но да бъдат максимално остри и провокативни. Надеждата ни е в огледалото. Там гледаме, там се корени нашата сила. В нас българите, в вас, в българския народ. Вероятно, учителката му по литература се гордее с неговия изказ. Той владее до съвършенство всички риторични фигури, конкретно метафора, хипербола и ирония. Тричане на предатели. Лидерът на Възраждане присъства в село Бродилово на варварския обичай тричане. За непознатите обясняваме накратко. Живо куче се завързва за въже и се върти с всички сили във въздуха, а накрая се мята в река или трап. Така народът ни гони бесовете. Обичаят извиква огромно негодование сред представителите на хуманното съвремие, но Костадин Костадинов прави неочаквано друга връзка. Той си представя как хубаво може да се тричат националните предатели. Веднага се сетих, че за една друга процедура също не е нужно друго, освен два кола и въже. Само че нея ще прилагаме не на кучетата, а на националните предатели, написа Костадинов на своята страница във Фейсбук. Хаштагът «Скоро» стои над публикацията като закана. Впрочем, Костадинов вече е дал своята формула как да бъдат разпознати националните предатели. На първо място националният предател е този, който поставя националните интереси на друга държава над собствената си. Класически факт. Давам веднага пример. Националният интерес на България изисква България да получава ефтин газ, да получава ефтини енергоносители и да развива своя собствена енергийна независима система. Доколкото това е възможно в рамките на един изключително глобализиран свят и в една много така тясно интегрирана икономика, трябва да се търси максималното достигане до идеала. В конкретния случай, ако погледнем случващото се в България през последните няколко седмици, ще видим как всъщност хората, които ни управляват, правят всичко необходимо, за да имаме скъп газ, за да, ако е възможно, дори и да нямаме газ, като обяснява, че това всъщност увеличава независимостта на България. Да, определено. Увеличава независимостта на България от собствена икономическа независимост. Защото когато нямаш собствени енергоисточници, си ги внасяш. Когато не ги внасяш, просто не произвеждаш абсолютно нищо. Натам отиват нещата в нашата родина. Коментарите към това видео демонстрират радушно приемане. Браво! Ето това е справедливост, честност, откритост. Боже, пази Възраждане, доктор Костадинов, България и народа ни, пише една последователка, а друг заявява с големи букви. С тебе сме! А сега да видим как Костадинов окачествява българите, които не му ръкопляскат. Урановите мини. Лидерът на Възраждане нарича определени българи биомаса за работа в уранова мина. С такива заглави излизат много информационни сайтове и отново фиксират вниманието върху Костадинов. Кои българи са биомаса? Сайтът Свободно слово услужливо тълкува. Става дума не за българи, а за американските подлоги в България, което, съгласете се, е съвсем различно. Няма народ, който да уважава и да не наказва националните си предатели. И думата биомаса е прекалено уважителна за подобни твари. Урановите мини се мяркат и в други изказвания на лидера на Възраждане. Той праща предателите на България в своеобразни съвременни трудови лагери – тунела под Петрохан, тунела под Чипка или в урановите мини. На прицел е депутатът от Демократична България Мартин Димитров, който е против довършването на АЕЦ Белене.
Да приказваш такива неща пред българския народ в миг, в който цената на тока за индустриални консуматори скочи в пъти, а битовите консуматори треперят от боязън в очакване на покачването и за тях, е демонстрация или на висша форма на национално изменничество, или на тежък случай на мозъчно увреждане, коментира Костадинов и продължава по-нататък. Мястото на всички сходни национални предатели и покровители на непознати национални ползи е в Пандиза. Разбира се, там ще имат опция да работят и всеки два работни дни ще им се броят като три за трешетките. Ще имат огромен избор от работни места. Тунела под Шипка, тунела под Петрохан, урановите мини и така нататък. Подкрепа за Русия. Лидерът на Възраждане е на връх Шипка на националния празник 3 март. Той често се снима на фона на руското знаме. Партията му открито заема проруска позиция и отправя ясни послания срещу НАТО, Съединените американски щати и Европейския съюз. Позицията се показва и на дело – Възраждане. Организира протести, блокира завод Арсенал в Казанлък и прече да се изнася оръжие от оръжейницата. Стигат до преки сблъсъци с граждани, решили да опаковат паметника на съветската армия. Депутати на Възраждане свалиха знамето на Украина от сградата на столичната община. От партията обявиха гражданско неподчинение заради военната помощ към Украина. На България вече не ни трябва Министерски съвет. Трябва и просто един преводач, който да превежда инструкциите. И един говорител по телевизията, който ни чете. Много по-ефтино ще ми излезе, отколкото да издържаме цялата тази администрация, Министерски съвет, парламент и така нататък. По-рано Костадинов говори за нарочните пречки, които се поставят между търговски обмен с Русия и пред всякакви отношения. Между нас има желязна завеса и тази желязна завеса е нарочно направена. Ето тази желязна завеса ние искаме да унищожим. Защо сме съседи, бе? Морето ни дели. На Варна и на Бургас има КПП-та. На морските гари. Има КПП-та. Качваш се там, минаваш границите, отиваш от другата страна и си в, примерно, Новороссийск или в Севастопол, или който е било руски град. Обаче ние в момента хем сме съседи, хем се едно са на другия край на света. Вие забелязвате ли дори колко е целенасочено? По новините ни дори не дават нищо, кое... Всъщност, какво говорим за Русия, Боже Господи? Ние ме втора българска държава на Балканския полуостров, Македония, че ние не знаем какво случва там. Аз гледам от време на време, когато, нали, примерно, един път в месеца се излъжа да пусна новини, па аз гледам от време на време, един път в месеца, примерно, какво се случва в Съединените щати, че, примерно, в Аризона има горски пожари. Или в Калифорния, или то Аризона пустиня. Ма мен не ме интересува това. Аз искам да разбера, примерно, какво се случва в Скопие. Ама ние не знаем. А вие ми говорите за Русия. Просто нас целенасочено и последователно ни изолират от всичко, което би могло по някакъв начин да бъде свързано с нас. И ни тласкат в някаква друга среда. Но понеже ние, може голяма част от хората да са докарани до едно много сериозно ускотяване, но чисто генетично, чисто подсъзнателно, дет се вика, нас това не ни влече. Това не е нашето. Просто не е нашето. Антиваксърски истории. Лидерът на Възраждане прави най-много запомнящи се изказвания по темата за COVID-пандемията, маските и ограничаващите правата на гражданите мерки. Той отдава цялата кампания на материални интереси. Да припомним тезата му в няколко от къслични изречения. Вирус е имало и постоянно ще има и няма потребност да се затварят цели страни по тази причина, че се е появила следващата грипна зараза. Харчат се 13 милиона лева за проби, от които стана ясно, че първо има единствено 5 позитивни. След това станаха 10 или 13 и след това информацията спря да излиза. Точен и смел политик е. Такива като него са нужни на България, реагира читател под статия с позицията на Възраждане срещу маските и мерките. Множество симпатизанти се присъединяват към протестите срещу зеления сертификат. Как ви във Възраждане? Не само изказванията, позициите и действията на Костадин Костадинов са впечатляващи, дори шокиращи. Той е отличаваща се личност и в своя личен живот. Около името му бързо се завъртяха няколко истории. За къщата му палат, за светкавечния му развод. Прословутата къща – палат. Това е къщата на председателя на партия Възраждане Костадин Костадинов във варненското село Константиново. С копейки не става, пише Бургас под лупа, показвайки заснет с дрон имот в известното крайморско село.
Пред медиите Костадинов разказва, че е купил къщата преди 2-3 години с ипотечен заем, по който ще изплаща вноски още 25-27 години. Преди да се пренесе в вилната зона на Константиново, политикът е обитавал панелка в крайния квартал на Варна, Кайсиева градина. В новия дом той се мести със съпругата си и двете си деца на 10 и на 18 години. За мое съжаление, аз прекарвам много малка част от времето си тук. По-голямата част от времето си съм в София, работя като юрист-консулт, разказва лидерът на Възраждане. Коментарите за къщата са в друга посока. Купуването й се свързва с партийната субсидия. Обсъжда се, че е прекалено голяма, баровска, че е прекалено луксозна. Репортерът Васил Иванов прави разследване под заглавието «Противници на партийната субсидия харчат партийни пари», в което визира партия Възраждане и Костадин Костадинов. За мен големия проблем на всички български политици е това, че говорят едно преди изборите, правят друго след изборите. А след изборите през 2017 година, когато партия Възраждане получи малко над 1%, и с това държавна субсидия от 1 милион и 600 хиляди лева, се случи още нещо. От панелният си апартамент в работническият жилищен комплекс Кайсиева градина, лидерът на партията Костадин Костадинов се премести в ето тази къща, която купува за 200 хиляди лева. На страхотно място, близо до брега и с великолепна панорама. А пред нея вече паркира кола за 40 хиляди лева, която си е купил от магазина. Пред репортера Костадинов твърди, че партийната субсидия от сметките направо отива за дарения. А вие обещахте, че няма да я вземете или ще я върнете и не няма да правите кампания. Взехте във вашите сметки. Не сме. В сметките на вашата партия. В нашите сметки отиват веднага след това за дарение. Имаме сметната палата данните и там ясно ще покажа по телевизията. Естествено, те са публични. Какво сме правили? 140 хиляди лева сте дарили. А казахме от 9, че е 1 милион. Дарени са още повече пари. Колко повече? Е, откъде да знам? Дарили сме на фундация... 300, окей ли? 300 хиляди. Дарили сме... Мисля, че са някъде от порядка на около 350-400, но не мога да кажа колко добре, точно. Добре, толкова са дарили. 350 хиляди са дарили. До 1 милион разликата сте я ползвали по предназначение. За партийна дейност. Ползвали сме само единствено по време на кампания. За партийна дейност. Да, само да ви кажа, че имате 150 лева дадени на Евроком. 150 хиляди лева. Евроком по време на кампания, да. Това дарение ли? Да. Не, това са кампания по време на кампания средства. Да, значи не сте дарили, а сте използвали за партийна дейност. Напротив. Е, ползвате за кампании. Не я ползваме за кампании за нас. Ползването на субсидията означава да я ползваме ние в рамките на чисто партийна си дейност, т.е. да си плащаме офиси. Скандалният развод. На партийната субсидия от 1 милион лева се хвърля вината и за развода на Костадинов. Разкрива се, че той и съпругата му Вилина са разтрогнали брака си. Някои издания обясняват този ход като фиктивен, като машинация с цел да се запазят имоти, закупени с партийната субсидия. Шамарът от Марешки. Впрочем, имотите са една по-стара тема в живота на Костадинов. През 2014 година собственикът на аптеки и бензиностанции Марешки удря шамар на Костадин Костадинов, тогава общински съветник от Варна. Ябълката на раздора е спор за имот. Пред медиите бизнесменът обяснява, че е бил принуден да отбранява свой имот от мафията. Заради тази хулиганска постъпка той попада в ареста. Арест в Украйна. Арест настига и Костадинов през настоящата 2022 година. Той посещава Украйна, бива задържан и получава забрана да влиза в страната. Подробностите разказва самият лидер на Възраждане на пресконференция в БТА. Бях наясно, че посещението ми в Украйна носи рискове, но не заради действията на украинската държава, а на българската. За това никой не знаеше, нито от парламентарната група, нито дори семейството ми, обяснява политикът. Той влиза в Украйна и след 2 часа е арестуван от представителите на украинските специални служби, гранични войски и полиция. Своя публикация по темата Deutsche Welle поставя под съмнение случилото се, като пише: не е напълно изключено лидерът на Възраждане да е скалъпил и или силно разкрасил цялата история.
българската държава, която го била предала и подписала смъртната му присъда, са колкото мелодраматични, толкова и смехотворни. Костадинов не се притеснява нито от прякора си Копейкин, нито от критиките и нападките. На официалната си страница във Фейсбук той директно комуникира със своите симпатизанти и им обещава преосноваване на България. Другата седмица борбата продължава още по-упорито и така ден след ден, докато не спечелим доверието и на последния българин, не започнем да управляваме държавата си и не преосновем България. Родината ни няма нужда от вайкания, охкания и оплаквания, а от работа, усилия и жертви. И ние ще ги дадем. Пропуснали ли сме някои от скандалите с Костадин Костадинов? Напишете в коментари други, за които се сещате. Одобрявате ли позициите на лидера на Възраждане? Пишете ни по-долу и споделете това видео в социалните мрежи като Фейсбук. Ако още не сте се абонирали, направете го и натиснете камбанката. Само така ще можете първи да виждате новите ни филми. Благодарим предварително!